20 градуса достигна максимално измерената температура в Шумен днес. Утре времето ще е без съществена промяна. Вятърът ще бъде слаб от северозапад. Максималната температура ще бъде 16 градуса. В четвъртък ще бъде облачно със слаб вятър от югоизток. Валежи не се очакват. Максималната температура ще се понижи до 11 градуса. В петък ще бъде предимно облачно. Вятърът ще бъде слаб от юг-югоизток. Максималната температура през деня ще бъде 15 градуса.